Това е от дирекция на курса. Ще ви говоря за теоретичната част на някои проблеми с сигурността, която идва от средствата, които се ползват. Това е малко по-теоретична лекция и има накрая горе да бъдем така. За една практическа така. Сега, между другото, тук съм писал протоколи в формати езици, защото се говори за трите неща, обаче значи това са неща, които са парсът. Това са, между повечето езици са парсери на нещо. Това са неща, които са парсът. И затова парсаемост ти не звучеш в прогреса. Така. Има три неща, които може да се използват в общината. Трите стандартни средства. Имате крайен автомат, имате степ в автомат и имате нещо, което е трюли към клик. Сега, знаете какво са тези неща, не сте си гледали какво са. И крайният автомат е лесен за продукт. За крайният автомат всеки регулярен език, всеки такива неща. Много лесно се пише, много лесно се разбира и много лесно много се напише. Дори може да го валидирате лесно. Нещо е една от най-тъпите възможни конструкции, които може да има при програмиране. Съответно, той е много ограничен като възможност, обаче от най-добрите варианти да се пачат от данни стъпи. Просто ще е много ограничение. Тук съм дал един пример, какво може да се обработва с него, като цели свето е нещо, което може да се обработва с крайна автомат. Имате прост формат, който е ако може да обредите нещо в кавички, разделяме се запетайки и ако имате запетайка в самото поле, трябва да я обредите в кавички. А кавичка, ако имате някакъв посредател или където не трябва, се скейтва с текстъч. Което е след достатъчно, за да се дефинира това като съвсем уникален, т.е. като еднозначен формат. И това нещо може да се парсва с Regular Expression, може да се парсва с всякакви крайни автомати и така. Идеята е, че когато ви е възможно, трябва да използвате нещо подобно като форма. Трябва да е нещо просто с разбирите, ако ви е възможно. Защото това наистина може да го валидирате, просто кода, който сте написали, може да го проверите, може да се го докажете, че е проверено. И то се разбирате на лесно. Имате степ в автомат. Сега, повечето неща, които може да срещнете в момента, трябва да се пърсва с нещо такова. Степ в автомат има повече възможности, може да се оправя с иерархични схеми, като XML, HTML, JSON и всякакви други дадости. Освен това, може да се оправя с statement value. Т.е. протокол, който казва, това е съобщение от тип 1, дължината номер 5 байта и това са 5 байта. Което е наистина по-голямата част от мрежовите протоколи. След това е с степ в автомат, който се прави по-трудно. Работство е по-трудно и е вълнерабъл по някакви много интересни проблеми. И аз тук съм дал един пример. Без картинки, за съжаление, че не е. Но представи се, че имате един протокол, който е нов. Работа, казвате му, върни ми същото съобщение, дължината на хикс, е това е съобщение. Проблемът с това, какво става, ако му подадете различна дължина. Тоест, ви му подадете, речем, 5 байта данни, обаче през дължината е 50. В принцип, програмата може да я върне същия невъден пакет под протокола, който се обади. Може да ви върне, може да крашне. В смисъл това, познавайки как се пише софтуера в наши дни, това е много възможно. В смисъл, програмата казва, добре, тук ще проща 50 байта, трябва ще 50 байта, обаче там вече няма байта. Ще е някаква байта, която не е махната и крашна. Всеки такива да се начинам. Може да ви върне някакви данни след буфър. Мисло, може там помета да е отделена, може да вземе някакъв рамо да говорим. И единственото правило нещо да не отговори и да отговори с грешка. Което е правилен начин, смисъл, трябва да може да валидира съобщението и да изясни тия работа. Проблема, че повече хора, които го пишат това нещо, не правят други данни. Трябва да кажа, че почнем 5. Това е 5 байта, че почнем 5 байта, че почнем. Тоест, ходните данни са валидни, е някакси това очакване на хората. Което, разбира се, не е реално. Много в пример за това го наградите, което въобще е в интернет преди. Добре, кога се искам да видя? Миналата година беше. Средата, юли месец някъде. Това е пример за такова наградите. Точно в самотестия от протокола казвате му
върни ми е такова количество данни, обаче може да му кажеш твърде много данни, и да върне данни извън дефлеса. Което се окаже, че с достатъчно такива въпроси може да извадите по-шито цялата на памет и може да извадите ключовете на дефлеса. И секторни тези, и пароли, и грамоти, и така нататък, какво си иска. Тоест, без абсолютно никой не да разбере какво се случва в момента. И затова те интернет се едно на села и си смени ключовете. Тоест, може да вече си смени на села. И това е, това е пример за реалния живот, как това чупи много, как един такъв изтървана проверка и липса на мисъл, какво е такова нещо. И това, че е SEO протокол е толкова сложен, че хората е много лошо. И че не съм комитва на нова година, което е там получен човек, решил, че ей сега толкова ти позволя да комитна това, да знам, че е пусна ти е качен, и че е получил на пил свет. Друга много интересна задатака и за тази тази затова пакети и пакета. Пак същия проблем с автоматите. Този проблем е много труден. Този проблем вече е проблем на самия протокол. Той не може да се реши с софтуер. Идеята е следната. Имате, значи така изглежда един пакет, който е горе долу така изглежда, пакет, който е Wi-Fi пакет. Имате преамбъл, който е, е там, е го си пита, тефира, който казва, тук е почва пакет. Имате дължина, данни и край. Какво става, ако направите прямо по данни, в данните сложите пак пакет. И това се пусна по лагерна срежа. Това, което може да се случи, е, че правите и голям факт, който има разни такива лоши пакети. И ни сложим, че например, казвам някой, ей сте ви това там. Човекът е на лагерна, сложите на другия хайна срежа. Обаче, след като интегриция пакети, докато АФ-то ми ги се профетира, много хора, заради шум в ефира ще изтърват е това тук. Някъде тук няма да чуят. Няма да чуят цял приятел. Ще кажа, тук не почва пакет. Ще кажа, тук почва и тук. И свършва и тук. И в този пакет може да, например, тук има друга лайна, скаже, може да има нещо такова. Тоест, вие можете по този начин да вмъкнете на другия край на света в ефира данни. Които хора да ги чуват, да използвате някакво нарабилите в драйверите на разни лайна скарти и така нататък. Това също е доста. В смисъл, това е реализуемо, доста интересно, има много атаки, които могат с това да се реализират. Това нещо няма хубаво решение. В смисъл, вие не може да познаете, че това не е валиден пакет. Ако не сте, ако сте в някакви тези на мрежите. Жените беше горе да го правят. Но ако имате просто отворен адрес, ако това нещо няма. И е проблем на самия тип протокол. Са, имаме най-прекрасното нещо на света. Имаме Turing Complete. Turing машина, Turing Complete автомат. Това е всичко, което го правим. Са, има протоколи, които трябва да са такива. Протоколи е езици формат, да искам пръст. Не може да. Това е нещо, което е много, много трудно за организация. В смисъл, ако някой ви даде един файл, вие не може да знаете, т.е. пример. Знаете, кой е PostScript? PostScript е, значи, много принтери. Им се казва на някакви си, нарисувай това. Например, тук е едно кръгче, тук е едно кръгче, толкова смяте, рисувай. Там слага шрифт, рамо се казва, както е. PostScript е Turing, което значи, че, например, хората си играят с това. Казват, нарисувай, той е фрактал, така се смята, там върху това на принтер, принтер след 10 часа, те подигнаха обичат. Това значи, че може да просто да се напише нещо, което смята биткоин. Не е сложно. И няма начин принтера да каже, бе, това е много сложно, това е нещо не е наред. Това е нещо, ще направиш това, което не би трябвало да прави. Защото има и там момент. В смисъл, после като, например, не може да каже дали това ще свърши да се изпълня. Защото ако сте го, това трябва да сте го учили, но не може да направите машина Turing, която да кажеш, че машина Turing спира да върши работа. Приключва някакво изпълнение. Като един такъв просто примерил много други неща, които не може да разберете за нещо подобно. Тоест, вие не може рано време да валидирате да кажете, този код е валиден. Това е нещо нормално. Може да кажете, той е синтетически, синтетично верен. Това е. И валидацията на пасъра на такива неща, освен това е супер експоненциална смисъл. Ако напишете
Turing Complete, който да е ползва Turing Complete, веднага стана супер експоненциално, защото да го, трябва да изчерпите всичките му възможни случаи. Това значи, че ако имате 10 цифра и в програмата, имате 2024 възможност за своя това решение. Така. И аз тук съм ставал работа, трябва да остава още един път, но, например, HTML5 и CSS3. Само двете са Turing Complete. JavaScript е ясно, че е това. Това значи, че HTML5 CSS3 върху първо не може да го валидира това, което трябва. Второ, с него може да си напишете... И през вас е много забавно. В общи линии някакви хора са реализирали един автомат от играта на живота, който е, с който може да реализират тюрбитмакиви неща, от там това ще може да случи. Не помня някъде беше написал конфигуратор от HTML CSS специално за целта с напишението на програмата, но мисля, че И това значи, че всяка една страница, която отворите, може да прави много интересни неща на вашия компютър, които бихте не знаете. Сега, малко ще е по-сложно да връща резултатите на какво ще е такива работа, това трябва да се подобре на това. Но и тук някъде има на тази страничка няколко примера за неща, които не трябва да се предупредите са. Така. И това е забавно. В смисъл, няма погледнато. Повечето неща, които съм виждал аз написани, които парсват, са тюринг-компилите. Те не са написани просто, като един автомат с много ясна семантика. Не са генерирани от нещо просто, а човек е казал, добре, сега, тук на ръка, това поле ще направим така, това поле ще направим така, тук ще направим така, тук някъде ще проверим нещо така, което е ужасяващо от четене, ужасяващо от проверка и най-вероятно на проверката. И мога да се напиши, много трудно може да се валидира. Цялата работа е, това води до... Значи първо някакви неща не могат да се обработват. Мисля, както така, ако имате HTML5, CSS3 или някои много такива подобни неща, няма начин да знаете, че това не прави лошо. И това е, между другото, това е много важно. Защото има ли хора, които гръзват парите, пишат так и гръзват. Които казват, ние можем да познаем, че тази програма върши лоши работи. И в общи линии, основата на теорията казва, че те не могат да го правят. Математиката казва, че те реално не могат да го направят. И това, което те правят е не точно да дадем хора, но те се опитват на база някакви сигнатури на нещо, което очакват да има хора, да изглежда по този начин, да познаете, че това върши нещо лошо. И още е, че за всяка такава сигнатура може да се измисли контрапример, който да я представи. И реално проблем цялата работа е, един хора пишат едното, другите хора пишат друго. И не е особено сложно да се напише всяка нова итерация на това нещо. Просто трябва да се намери нов код, нов начин за самомодификация на хора, всяки такива стандарти. Нататък в курса ще има малко лекция на темата машинен език, семплерски код и така нататък, в които мисля, че засегнем някакви такива варианти. Как може да прави напишем, направи един код, който прави нещо по-различно от това, което изглежда. И кой много запекаля дебъгерите за сервери. Така. Освен това, значи, че имаме много security проблеми, никой не разбира, че аз че никой не разбира, че аз съм валидиран код, не е проблем на теорията и на мотиве, той е проблем на мотиве. И на много места имате тези наречени shotgun type валидация. Не ми е много любим този израз. Какво значи shotgun type валидация? Измете корона на това. Почетате ли да питате го за това? Ако вие крайна смяте, знам пушка. За съчни стрелите, падне за жива, слава ви проверка за нея. И реално погледнете, ако видите код, който ви пасва нещо, той изглежда така наистина. Не знам какво ви е да е, за пример е FNPEC, компания, които се занимават да пасват. Това е всичко, това, което всички ползват да си пасват или да им кодват и така. И той е пълен с такива проблеми. И хората не им интересно да ви търсят проблеми. Са толкова лошо. Тоест, изкарвам последния път, когато трябваше да го отдействам, бях изкарвали security update, който казваше, е тези проблеми, и да речем, 4 реда за вайта, просто са на върцата на проблемите. Плюс други, които ги в ChangeLog, са поправени от този релиз. Тоест за 3 месеца мисля, че около 50-100 проблема нещо.
Тоест, ако някой много не е здрав, може да му дадем, опишете всичките проблеми за последните 3 месеца на ФНП. Или един месец ще сте ги да за домашно да бъдем експлоатите. Да. Мисля, ако няма да е трудно, това е лошо. Защото сме софтуер е огромен. Да, сме софтуер е огромен. И използва се ФНП, хората да използва да си тестват инструментите, които не бъдем на близо. Беше много. Въобще всичко, което занимава с обработка на четене на обработка на видео, точно такова. Те, сега, както казах, много неща са оказват Turing Complete и да, много неща могат да се бъдат по странен начин. А, има ли хора, които се занимават точно с как това се бъде лансе, на Language Security? И това се наричат weird machines, т.е. странни машини. И че може да се окаже, че много неща са Turing Complete, които тотално никой не очаква. В смисъл, едното от нещата, които се оказа Turing Complete, се оказа интернета. А PGP, т.е. рутинг протокол, основния на интернет, се оказа по такъв начин Turing Complete. Човек с някакъв рута може да се изпълнява програма. Също може да го използва като нещо. Друго такова е интересно. Double Page Photo в X86, но това трябва да си прочетете, смисъл много се забравя всички. Ти неща могат да се използват за всякакви много много странни цели. И това много са постигни. И да, как се решава този проблем? Освен смислене. Някой пише да няма. По-просто протоколи. Както казах, като се направите крайния автомат, крайния автомат по много малко неща да бъде. Супер съкратене. Може много неща не може да прави. Но върши много хора. Това е много важно да се отбележиш, че много неща не може да прави. Защото много хора казват, много хора пасват XML и HTML с регулярни изрази. Са, не е възможно. На практика може да получите някакъв резултат, но това след на HTML с Regex, теорията по обясняване математиката ви докажа, че това не може да стане правилно по никакъв начин. И след това хората обясняват, аз съм все тук и на Regex не мая работи. Което не е по-добро свърлято на Bob и е много много лоша идея за ползване. И от много хвати примери мога да дам, на едно място, което работех, се използваха Regular Expressions, се пасват данните от парите са курсовете от ТЦБ за валутите от Европейската централна банка. За да може да се смята там с ако човек, защото всички те плащат някаква долара, ако човек се е платил някаква друга валута, ако пари на земя. И един път ТЦБ смени формата. Също не смени формата, XML е същия. Просто размени и размести нещо. И Regex не работи изведнъж, някакви хора купуват за 0 долара. Е, трябва. Ето беше много неприятно. И което не, всеки просто един, който паса XML, решава това проблем. Ако се усеща за кое къде, но може да каже, това всъщност не е вреден XML. Това е грешката, която ние връщат, като правят твърде много реквести към тях, тук няма което да забелязва такива работа. Така, най-хубавото нещо, което мога да направи за повечето от тези неща е автоматично генериране на паса. Има огромно количество инструменти, аз даже извадих един по Wikipedia. Тази презентация ще има на сайта. Има съществува сравнение на всичките пасари. И може да напишете граматиката да изплюи кода, като си искате и да върши работа. И всъщност всички по-модерни такива формати го правят. В смисъл, те ви генерират от пасари, ще останат, но те могат да докажат. Мисля, имат нещо много малко, което го генерира и което е доказано, че това е така. Примерът, който срещам е протобуф на Google. Message Pack го прави за всяка такива формати, но просто нещо, което генерира пас. Вие не трябва да се занимавате, трябва да прави само ей, два задания, дай какво ми трябва. И това работи много хубаво и не е нещо хубаво. Така. И едното последно нещо, което ще обясня пак, което идва от метеоретично неразбиране. И това е един такъв реален проблем. Това е всъщност да добавите елемент в хеш. Всички знаят, че хеша е ограничен, който е няма. Тоест, мисля, че бъркам нотацията, но значи по-малко е при мен тук е средната стойност, по-голяма е максимална стойност. Мисля, че имаше друга буква, която играеш максималната. Но добавяте елемент в хеш, четвърт елемент в хеш, всички тези неща. В общия ни при стандарта дефиниция на хеш са линейни максимални.
Е, това кажа за датата. Просто, значи кеш има кеш функция. Тя, значи ако имате кеш на тия неща, който са води в същата стойност, изобщо да ги вкарате в един кеш, всеки от тях отнема линейно време да се вкарат. Кое значи N елемент се вкарат за квадратично време. Тоест, да напълните кеш, ако отнема квадратично време като слово. Тоест, N квадрат върху време се получава. Защото кеша това, което представлява, кешът това, което представлява, въобще ни представлява един масив стандартизация, един масив от указатели към съвременни си. PHP-то го прави така, също всички го правят така. Има вариант да го направите с масив, като всеки елемент е указател към дърво, обаче това е много сложно записано и никой не го направи. И там не ги забравя неща. Идеята е, че ако вкарате, направите един такъв request. И по някакъв, какъвто и да е начин, кажете на това, бе вкарай тук в един кеш такива елементи. Това отнема много време. Прим и тези сме го правили с 10 000 или с нещо подобно, правите реквест към веб сервер и той правите реквест и той при да стигне до изпълнението, трябва да я вкара в кеша. Отнема да речем 60 секунди, след това там малко и реже connection. Съответно, ако отворите там колкото може да речем 50 паралелни връзки, и всяка от няколко тях прави тази сметка, въобще не нещо друго няма да прави. След това, тук съм дал работа за датата. Ще е много забавно да погледнете. Може да предположите в колко езика работиш това. Върху колко неща бяха заседени. Но неща не са били. Значи, PHP, Java, Ruby, всичко, което имаше кеш в него, беше заседено. Всичко. И много по-забавните неща беше, че значи, атаката излезе 2011-та, а 2004-та година. Първо джин ти каза, това тук може да се случи. Написа един фикс. Фикс са прави някакви проблеми, за това не мога да не подифолва. И това познало по всички останали, ясно по откъде е това. Познало по всички останали си, това има като проблем. Всъщност все още има като проблем, а ако човек се напише само реализация на хеш, ще има същото проблем. Защото хеш функцията, ако може да измислите за нея достатъчно кондиции, ще зададе този проблем. И това е точно неразбирането на това как може да се атакува, че изтрудността на тази структура. Говорим това проблем. Сега, ако, например, използваха хубави балансирани ключни дървета или RDL дървета или нещо подобно за хеш, кощаха са малко по-бавни, които са пишат много по-трудно и в които са тази съвсем други речки. Точно този проблем е. Това е и това е практическа атака, която се струва да е погледната, за да видим защо. Как всеки малък компонент, който пишете, може да доведе до абсолютно идиотски проблеми, които не сте виждали. И аз съм тук. Са, имате ли някакви въпроси от това? Нещо разбрахте? Това е може да говорим си просто броя аргументи, които могат да се получат тези. Ма, броя аргументи за специалност на случай е само един от векторите за атака. Ти не знаеш откъде ще дойдат. В смисъл, ти можеш да правиш реквест по нечи сайт, от който дърпаш пак в кеш, някакъв JSON, който го дърпаш в кеш. Защото всичко е кеш, че излиза. Също не само тях, но не защо е кеш. Просто от някъде отвън ти дойде един такъв кеш. Тоест дойдат такива той за килбата на кеша, това ще не също. Няма значение. Тоест, мислим като текст фона, но в текст фоната код се реши, че текстът, който му подаваш, ще правят уникални думи. И ще ги писат всяка една от кеша. И сега всяка една дума обаче е колизия на предмета, и колизия на предмета и така нататък. И просто текстът е достатъчно много, така това ти е съвсем добре. Тоест, това нещо тук решава. Между другото, генератор за тези неща също как се пише на английски? Има и онлайн. Като излезе vulnerability class, нямаше. Сега вече има такива запонизиш. Но кой кеш е обаче? За всяка хеш функция може да се казва, сложно. За просто хеш функция, която се използва. Аз съм се супер некадър, когато трябва да се работи смисъл да ядеш 60 кг. Бях написал лошо смисъл. За 20 минути. Така, дори нещо по сложността. Той е питал, защото си ходи.
Това за биткоините смятам, че си на предвид, смятам, там уникалните... Това си мърна, всичко може да смяташ. Но не да, точно може да смяташ биткоин, а може да смяташ правата на тени. Всичко в смисъл, това е компютър. Реално бърнаш, което може да направиш, т.е. може да компютираш произволно на програма за него. Може да няма интерфейсите на това смисъл. Може да няма начин да правиш свежи пакети, може да има казвата на канала друг, но реално проблем, то може да изчислява всичко. Универсална машина. И да, може да дадем така значение, ако напиши компютър, това ще имаме да се взема. Това е така. Не, всъщност не. Сега не съм казал точно компютър. Не, а, това е бекенд на компютър. Реално компютър може да хванеш едно VM, който ти генерира да работи и не си да го обърнеш към него. Те са да обърнеш и да напиша сендър. Тоест, измисляш 10 инструкции, измаш една архитектура, в която има 30 инструкции и обръщаш също до някаква инструкция на това, защото си готов. За не е сложно. Не е сложно, просто как чак да не е. Чак да е така да не е. Хората не правят лошо договори от такива процеси, след като е използвал или колко си време. И това ти помага да. Ама трябваше да компютейтваш 10 дена принтера ти принтира нещо. Сега, принтера ги някакви не става. В Linux и в Windows имаш лимити, юзер лимити, които можеш да използваш. Освен това, ако тръгнеш да използваш супер много пана, пак имаш други системни протекшени, които пак ще ударят. Колко ти да го ограничиш? Повечето хора са хайпер. Мисъл, а ти казваш, това нещо може да работи от 500 параграмми заявки. Ако всяка от тия заявки изяде всички от долния лимит, който може, а това е начин 5 пъти повече, колкото имаш. Това е стандартна практика, защото иначе не употребяваш като тя. И ето това нещо, по този начин, да използваш от системата, просто може да направиш достатъчно много на това ще се. Защото никой не оптимизира за най-лоши случаи, ще оптимизира за средното. Ако ще а някои оптимизират за много оптимистични варианти. Имат розови очила. Той има розови очила на проекта. Добре. Медицин. Добре, ако имате някакви въпроси, имаме и листа, имате време за контакти с нас и... Аз ще продължа това, което предния път започнах с типовете атаки, само защото ще дам малко повече информация. Идеята е да ви разкажа за типовете атаки като теория и след това всяка една от атаки в различните пловени езици, където те съществуват. Ще ви покажа на графите с тюнелен код, да видите как това нещо се случва. Първото нещо ще разгледаме буфер оверфлоу. Буфер оверфлоу са нещо супер разпространено, но тази това може би най-разпространената грешка, която се случва, когато пишете код. Това е много неприятна атака, защото повечето хора просто не я виждат, не я разбират и се пишат, така са все спокойно. Казват и тази функция, че ползва тяпък е предел стринг, който е тук и там. Само че не го прави правилно. И сега ще ги разгледаме всички тези неща, плюс още някои. Първо ще разгледаме Step Overflow, обаче за да разберем Step Overflow трябва да разберем какво е Step. Има ли някой, който не разбира какво е Step? Добре, идеята е простичка, всички програми в операционната система, когато се зареждат, операционната система им заделя някаква памет. Тази памет се подрежда по някакъв начин и се зарежда програмата. Тази памет, този Step, се записва. Първо ще стартираме тази функция, след това ще стартираме тази функция, след това ще стартираме тази функция. Но всяка една функция обаче, като отидете, има, като приключване, ще отиде на този адрес. И стека ни на практика представлява това нещо. Е, тук е така, имаме някакво пространство за child 12. Тук. Отдолу под него имаме child pointer. След това е най-сейф фреймпойнта, това е къде сме били и след това къде трябва да отидем, след като приключим от тази функция. Сега, това е част от стека, те са наредени така много етикива части на стек.
тук може да имате колкото си искате допълнителни промени. Тоест, ако имате една функция и в нея дефинирате много промени само за тази функция, тези промени ви, ето и тук е така. Поинта е само поинта, то е само адрес. Не, няма място за събиране на информация. След това, какво се получава? Решаваме да тестваме как да бъде цялото нещо и записваме стринга hello в чат 12. И тук е така, се получава мукачките hello с new line character. Е така. И след това обаче, атакъра се усеща, че иска да провери колко е голямо това място. И намираме някаква функция, която ни дава възможност ние да дописваме повече и повече, само че тази функция, с която се записва информацията в е това място, е тук е така, не проверя колко и подава. Изобщо не проверя колко знака сме подава. И атакуващия решава да пробвам с малко повече атака. Като първо това се намира на този адрес. За момента това, което забелязваме тук е, че сейстен поинтъра и чар поинтъра изведнъж стават с Тоест, ние сме продължили малко по-нататък, което трябва, сме записали разни неща. Какво се получава, ако допишем още уличко и накрая в return pointer запишем директно на този адрес. Атакуващия първо е насипал нещо някъде си, докъдето имам достъп. Това е неговия код. Това е кода на атакуващия. Добавя нещо, което обикновено се нарича обикновено тук е ползват ноп след, ама това ще го обяснявам после, като казваме на си на сендър нещата, имам готов код за тия неща. Това нещо добавя някакви чарактери. Първоначално се слага неговия си код, който е нещо, с което ще ни атакува на апликейшена. Обикновено това е административен бинбач, или пък изтрият това файл, или за такива някакви достатъчки неща, не нищо сложно. И накрая просто в ретърн адреса, тъй като това е стек, то е first in, last out, т.е. ние сипваме и като все едно нареждаме чини и не можем да вземем най-долната, когато трябва да мине чините, но никога да на най-долната и така нататък, вадим. И най-накрая ще стигнем до този ретърн адрес, ето къде така. И когато стигнем до този ретърн адрес, вместо да отидем на долната чиния, където се очаква, ще отидем 4-5 чини по-надолу. Е, в случая, тук ще се върнем на този адрес. И, опа, вместо това се върне на функцията, която е викнала това нещо на практика, ще се върне на там, където атакуващия е искал. Което е прекрасно нещо и много улеснява атакуващите. В общи линии това беше изключително разпространено някъде, да кажем, към 2004 година, 2006 година. 2006-та вече съвсем беше позачезнало. Но, всякакъв е проблема с това нещо. Това нещо обикновено се казва Stack Buffer Overflow или Stack Buffer Overrun. Освен това, един втори проблем с стека. Стека, ако направите примерно безкрайна рекурсия, в един момент добре, ще свършите от мястото да слагате за тази програма, защото когато сте стартирали програмата, Финал каза, че в началото се е стартирал, се е заделил едно определено място. И това място е било максималното място, което може да използва тази програма. Ако ви направите безкрайна рекурсия, те ще заделят фреймпойнтери от стека за всеки един екзекушен на вашата функция и от един момент гледате, това ще свърши. Това е само динамична сервис. Тоест, такъв проблем, да кажем, от гледна точка на сигурност, ни пречи от това, че апликейшън няма да работи. Много лесно, ще могат да ни се вадят апликейшън. Обаче, няма да могат нищо повече да направят, имам предвид, няма да могат през този апликейшън да направят нещо лошо на нашата машина. Ако използват обаче стакова работа, имаме проблем. Тогава те могат да контролират абсолютно цялата логика на програмата и по този начин да ни прецакат всичко. Те могат да направят каквото си пожелават. Освен логиката, могат и да изключват какъвто си искат код. Сега тук какви protection има? Най-основното нещо е Address Space Layout Randomization. ISLR е нещо, което доста време се разработваше и първоначално беше включено само в един
страничен проект, ти го скърнал, който се казва JR Security. След това обаче доста FreeBSD кърнал адаптатор механизъм, Windows даже адаптатор механизъм. За да, какво прави това нещо? Значи спека първоначално, когато се стартира програмата, се заделят за 1-10 и последователно. Това е нормалният начин на работа. Какво става обаче, ако вместо да са последователни, memory manager си избира някакви рандъм адреси? Или по-скоро той си избира последователни адреси, обаче рандомайзва информацията, адресната информация, която дава на application. За application тия неща изглеждат, че на рандом място. На практика апликейшена винаги, когато се опита да аксесне следващия адрес, това няма да бъде последователния адрес в истинската памет. Това е магия, прави memory manager за вас от момента. Не е задължително memory manager да въведе истински рандъм адреси. Това може просто да излъжи, че са рандъм, да си вземе последователни, обаче да не ви позволява след всеки адрес да може да продължите в следващия. Да ви позволява само ако сте аксеснали следващия така, както той ви е дал. Разбирате? Ако той е заделил от 1 до 10, обаче ви е дал числата примерно от, да кажем, 50 до 49 в тази поредност. 50 до 39 в тази поредност, като адреси. Се получава така, че вие имате някакви други числа, които нямат нищо общо с парите. И в случая с поредни има, може да не са поредни. И по този начин вие не разбирате какво във какви адреси точно виждате. Memory Manager знае, че задължително, когато аксесвате 50, след това примерно трябва да идва 45. Поредността, която той ви е дал, вие трябва да изпазвате. А пък той се знае, че трябва да мога да се дегнерират тия неща. Това е много, много хубав фикс за този проблем. Първите имплементации бяха доста бавни, в момента почти няма операционна система, която да не включва RSLA по дефолт. Тоест, вече всичко е горе-долу добре, замислено и изчистено. Следващото нещо е едно executable stack. Това е пак една новост, която идва от JR Security. По-скоро има един пак Steam, се казва. Тия хора са заботили част от JR Security модула, но така те се грижат за memory manager. Какво правят? Значи, стека ви по принцип е една памет, която по принцип не би следвало да е екзекютабъл. Т.е. вътре не би следвало да имате функции, които екзекютвате. Имате само адреси към функции, които са някъде другаде. В тази памет, в стека, не би следвало изобщо да имате нещо, което се екзекютва. Съответно, какво правим? Практика, казвам, че всичката е тази памет в стека, едно на екзекютабъл. Не може ли да се екзеква. И единственото нещо, което ни трябва тук нататък е да осигурим, че всеки път, когато някой се опитва да аксесне тази памет, ние ще му кажем, че ти може да прочетеш, обаче не можеш да я подадеш като поинта на процесора, оттам да екзекютва кода. Това нещо първоначално беше важно. После хардуер вендорите се усетиха, че това е нужно, за да можеш да направиш сигурен апликейшън. И направиха тази функционалност вградена в процесорите. В Intel и AMD имат в техните си процесори едно нещо, което се нарича NXBit. И вие можете да сложите на съответен memory address този бит и да му кажете, окей, тази памет вече е non-executable. Сега, ако нямате хардуер support за NXBit-а, то тогава пак с патчовете ще свършат тази работа за вас, емулират. Това цялото нещо се случва в операционната система, към нова операционната система. Така, имате и Tankalines, Tangal. Сега, тия неща надолу, тук са протекшени, които можете да използвате с когато компилирате applications. И тук е малко странно. Първото нещо е Tankalines, Tangal. Идеята е много просто. Вместо да е нормалния стек, който ви имате, вие създавате в мейна си, на сия говорим, в мейна си създавате една нова вътрешна локал функция, за текущата функция. И в нея почвате да извиквате отделните функции, което се намира на други адреси,
на практика те са вече локал адреси за вашата функция, т.е. за вашия стек фрейм, само в този фрейм, за тази функция, локал функцията, вече имате други адреси. И готовото е, че там вече може да си ги поделите по разен начин тези адреси. Вие, когато компилирате, може да кажете какъв офсет от съответен адрес, да ви стои нещо. И това се смята, когато се стартира апликейшена. И как се избира първоначалния адрес, и някаква ранна математика се слага там. Казвате, окей, ей, този адрес много интереса. И от този адрес нататък. Това обаче изисква вие, да се ставам по лайнс, изисква вие да си променяте кода, вие да ви обявите това нещо. Но не е много чисто. Другия вариант е да използвате StackGuard. Не съм напълно сигурен в кои версии на GCC има тази функционалност. Да, към тази презентация важи едно линкче, много важно, с много допълнителни линкове за презентацията. Това е тук е така. Са нещата, които ви интересуват за тази лекция, като линкове. Хубаво е да си прочетете повечето от тях, ако не всичките. Доста материал е, но няма как да ви разкажа абсолютно всичко, което съм извадил като полезна информация. StackGuard, принципно един пейпер, който се събрахи от университета, един пейпер, който се измисли как да протекват паметта, което е базиран изцяло на Tarkovas. Само, че това цялото нещо го вкарва в GCC. Така че вие просто да включите един флаг в GCC и GCC, когато компилира вашата програма, направи тази магия за вас. И изведнъж вие да имате полузащитен стек. Тук изцяло гледаме само защити за стековата. Следващото нещо е Stack Shield. Stack Shield надгарда StackGuard, като готиното тук е, че в началото се създава една таблица с всички ретърн адреси, които ще получите. Т.е. това, което по принцип ще имате разтека, то се създава една допълнителна таблица, обява. И всеки път, когато ретърнвате към даден адрес, то проверява дали този адрес го имате в тази таблица. Ако го нямате, директно segmentation fault и приключва програмата. Което е много чисто решение. Пак отново това нещо имплементирано в GCC с някакви допълнителни флагове. Сега за TechShield съм почти 100% сигурен, че това нещо го няма by default в GCC. Дал съм и линк към StackShield paper, но може би там имаше патчове, ако не тя ще търсите патчове в интернет за GCC, да може вашето GCC да може да прави тия магии. Другия вариант е да се напишете сами във вашата програма, не е някакъв много голям проблем това е. Така, Stack Smashing Protection. Stack Smashing е атака върху стека, която в общи линии се опитва просто да направи това, което показах като стекова отвод. Само, че е друг подход. Сега това нещо го има стандартно в GCC от много време, от 2003-2004 година сам. Идеята е да включите частичен протекшън на стека, като проверявате, сега тук може би бъркам Fortify, SourceFly или Stack Protector, записвате с първоначално ретърн на адреса, на който трябва да отидете, още когато влизате в функцията, ще го записвате в началото някъде, след което, когато излизате от функцията, сравнявате това адрес, на който излизате, същия ли е, на който очаква да излезе. И ако не е същия, значи имате някакъв проблем. И пак, грешка и заминаване. Това нещо с Stack Protector се проверява като дъпните файла, Attack Manager Object Dump. Ви дава възможност да видите обектите в един файл, в ELF файл в случая,
И след това тук търсите за тази опция. Тази опция, какво има, това означава, че GCC-то е компилирано с тази динамика, компилирана и с F-Stack Protector или F-Stack Protector Lock. Така, Fortify Source. Сега, това е нещо хубаво, само че проблема на Fortify Source е свързана и то пак прави промени, подобно на StackGuarder и StackShield. Обаче, проблема е, че тази вашата програма много случаи вашата програма може да се щупи, да не може да билдне с тази опция или да се билдне, обаче да се чупи до най-очаквани варианти. Причината е, че това на практика те нарежда екзекюшън на вашия код, за да може да го защити. И това нещо да е сложно дори за самия код вътре. Не само за да атакуваш с теб, но и може да объркат на програмата как работи. Ако не ще ползвате Fortify Source, когато прочетете документацията, мисля, че два екрана само от Man Page-а. И второ, убедете се, че имате тестове за вашия application, за да може да го тестите автоматично, защото иначе ще изтървете нещо и точно там Fortify Source ще ви изява. Неприятно, но факт. Така, до тук някакви въпроси за стека. Колко ресурси се губят, като използват имаме? Колко ресурси се губят, ами... Естествено, добавяш, зависи от механизма, който се използва. Сега при ISLR, зависи от имплементацията, но в повечето случаи адресното пространство, просто което ще заемаш за всеки един процес, става отворено. Като адреси има, не е като памет, а само като поинтери, които трябва да използваш. Защото нали казахме, че това има ги метили да е фейк поинтери. Но executable stack в общите линии нищо, ако се поддържа от къдна, от процесора. Там просто той се поддържа от процесора, не се притесняваш, казваш, че тези адреси тук са non-executable и имаш няколко CPU cycle за тази работа. Ако това обаче е емулацията, ими доста CPU cycles. Тук тези неща, които са в кърнела, се гледат като колко CPU на цикли ще ми отнеме да се обработи съответно нещо. Тоест цялото забавяне. Не за текущия application, защото текущия application може и почти да не го види, обаче цялостната машина, защото като не е целият memory manager, цялостната машина ще усети някакво забавяне при заделянето на приоритетната на памет за стартиране на application. Тези неща е тук надолу вече, те са в user space, те ще управляват програмата първото време. Като в зависимост от това дали използваме тук само една функция в началото вътре в мейна, или после за всяка една функция тая моделно от малък стек и проверка, добавяме повече CPU обхождане, допълнително memory, защото има повече функции и допълнително stack space. Тоест, ако към момента имате проблеми с стека, без да сте сложили някакви application и визирам наистина application, има лута много функции. Един Open Office, примерно, има безумно голям стек. Ако някой даже не може да тръгне, когато сте налимитирали малко ресурси. Някакви такива неща трудно могат да се защитят с подобен фикс като тези неща в GCC. Плюс това, това тук е GCC. Аз не съм сигурен, че тези неща не съм ги проверявал, не съм сигурен, че тези неща ги имаме в LLVM, което е. И второто, имаме други плагини езици, които не са поддържани от GCC, които съответно имат подобни проблеми, свързани с стека, където това не е автоматизирано. Тоест там може да си направите там плани, сме ви пречи. Просто нямате това нещо автоматично в компилатора на съответния език, което си е проблем. Така, отговорих ли ти? Мига въпроси? Колкото разбирам, трябва да се използва само за частта, която е много важна, но друго по-скоро да е много
Ами, факт е, че прием в от FireSource почти никой да го използва, освен за application, които се притеснява изключително много от проблеми. Това е едното. Второто, тези неща, Stack Protector, тези опциите, задължително забавят application, защото все пак имаш още една абстракция на който функция отгоре. И ако това е Mission Critical, Performance Critical Application, не, Performance Security, някъде по среда. Иначе ползват се, има доста неща, които ползват се. Доста софта. Но не, стека е основната част, която зарежда application. Обаче имате много голяма част от паметта на процесите ви, на програмите ви, която не стои в стек. Тя не стои там. Тя динамично локирана. Идеята е, че всеки един application не можете да предвидите в началото колко памет ще трябва. Вие не можете да кажете, ами аз искам да имам масив, обаче този масив искам да има 100 милиона клетки за стойности. Едномерен масив, 100 милиона. Това отчетите в 99,999% от случаите му подават само 5 адреса. И това е пълно възхищение на ресурс. И това повече хора, тази, ако знам, че ще използвам толкова ресурси, да, тогава локирам съответната промена на стека. Обаче, ако не знам и колко точно ресурси ще ми трябва, тогава обикновено аз първо пресмятам колко ресурси ще ми трябва, след което казвам на кърнела, дай ми толкова памет. Тази памет е динамично локирана за нашия application и там, примерно, в SIT се използва една функция, малок, целок, така нататък. Сега, всичката тази памет, която е динамичната, се нарича heap. Всичко, което апликейшените ви използват динамично, като памет, се нарича heap. И този heap как е подреден? Като цяло, трябва да обясним първо самата атака и после ще обясня на тази картина. Самата атака е много проста. Вие трябва да извършите memory lookup, да направим нещо за вас. Memory lookup. И тук е по-трехтирене, стекло върху е изключително лесен. Както видяхме, трябва да намерим функция в програмата ни, която дава възможност да изсъпне много дейта без проверка на границите на тази дейта. С хипа, нещата не са така. Ние нямаме достъп до стека, не можем директно да му кажем къде да ретърне. Обаче с хипа ние можем да накараме, пак да сложим в тази памет, която е динамично локирана, след края на тази памет да почнем да нареждаме други данни. След като почнем да нареждаме тия данни, важното е какво точно ще пренапишем. И тук експлойтът е не върху апликейшена ни, колкото върху memory manager, както е подрежда клетките памет. Клетките памет се държат така. Всяка една памет има size и статус. След това това тук е user data. След това обаче можем да имаме свободна памет, която има size също, има и статус. Имате кой е следващия поинтър, кой е в поинтъра преди нея и това тук е свободна памет. И сега идеята тук е, ние, това е структа, който описва паметта. И memory lookup ви дава по един такъв чърт всеки път. Идеята е вие да напишете нещо, идеята е да запишете нещо е тук, което да отиде да подмени, да махне сайза статуса и follow pointer, примерно. И тук е така вече, когато да пишете нататък в друга памет. Тогава, следващия път, примерно, ако направите върху е тази памет, това е вашата памет, продължавате нататък, тук няма сайз. Съответно, 3 отива заедно следващия сайз изчиства. Когато направите double free на такова нещо, можете нататък да инсъртнете информация в следващия ето е така, в тази част. И тогава тази информация да използвате по някакъв друг начин. Не, тук трябва да комбинирате. Не е толкова просто, като предито директно да ретър. Трябва да комбинирате. Но от интересните неща, които се гледа е follow-up pointer. Кой е следващия адрес, който трябва да заредите?
за паметта. Тъй тук е както сложите адрес на паметта, който, в който вие вече сте заредили нещо, нещата изведнъж стават доста по-лесни за експлоатация. Тоест, вие просто тук казвате, добре, сега, след като приключим с това нещо, фришни не тъдна на този поинт. Това е, фришни не тъдна на поинта. Стана ли ясно? Ще заведи този поинт в кърна, в процесора, да, вече ще екзекютим този поинт. Сега, точно такъв тип атака с екзекютване на код, с хипъл въртол, по-рядко се среща. Но важното нещо тук е, първо, че memory manager по принцип алокира паметта последователно. Независимо, че използваме SLA и така нататък, самия memory manager, тези адреси, които той адресира, са един след друг, те са един близка и тук е така. И готиният трик тук е ние да накараме един лист да се счупи долу. Да скочи някакъв адрес, да отиде на друго място. Това е. И все нещо ще прочете от този memory адрес някакви данни. Няма с тек поинта да го пренесе. Някаква друга функция, тя да прочете тия данни и тя да ги вкара в да каже, че трябва това нещо да се изпълни. Това е малко по-различно нещо. Тоест, друга функция трябва да поиска и тия данни. Сега случая тук не говоря чисто теоретично. Това ще го покажа на си, защото тия неща са особено по-скоро с си. Ще го покажа там с примера, ще стане ясно, точно там има един готов пример с линк, как изведнъж е това нещо е тук, се подава на линк и изведнъж вие можете да изтриете рано на това начина. Не рано, но и който вие сте се справили. Разни такива по-странни атаки. Идеята тук е, че memory manager е виновен. Не вашия application толкова, т.е. вашия application е виновен, защото е дал възможност на атакуващия да пише повече, отколкото не сте си мислили, че той ще пише. Не сте проверили колко информация той ще записва в паметта. Това вие сте виновен. И самия експлойт не е във вашата програма, а се случва в кърнела, където кърнела просто атакуващия се възползва от логиката на memory manager-а и пренаписва част от вашата памет на вашия процес, за да може нещо друго да бъде афектирано по този начин. Така, тук сме много в защитите, тук са по-скоро имагинерни. Heap Shield и Heap Sentry са два пейпера, които съществуват, обаче реална имплементация няма така. Следващото нещо, Fortify Source, тук ви помага за хип атаките, прави се малко повече проверки, но не гарантира по никакъв начин, че ще успеете да ви защити от този хип атака. По никакъв начин не гарантира. Опитва се да направи нещо, но нищо на практика. Следващото нещо е mProtect. mProtect е една функция, с която вие можете да кажете на memory manager-а, те и тая памет от тук до тук е read-only. Само read-only. Тогава до тази памет, когато се подаде адрес от тази памет на процесора, той няма да екзекютва нищо няма. Повечето памет, в принцип, е едновременно read-write и execute, обаче вие можете да се направите да е само read-only, задъж и тази памет в нея атакуващия не може да тази мизерия. Проблема на този подход обаче е, че това означава да е всеки път, след като сте променили нещо в тази памет, да ходите и да я защитавате, и да отключвате, да я заключвате. Очевидно виждаме проблем с тази това да се покъмена. Така, Linux Kernel Heap Tampering Detection, това нещо са го направили в Linux Kernel от известно време, но за съжаление в момента това е само за кърнел на софтуера, т.е. не е за User Space. User Space изобщо може да се възползва от Cloud Detection. Първата му имплементация на това нещо е, да кажем, бавна. Втората
документация, която съществува в момента, е, да кажем, usable, но не е изобщо нещо, което върви като перформанс добре. И последното нещо, има една друга библиотека, Lino Novo, както случайно се намери, даже не знаем, че съществува това към сряда. Това нещо е, може да си промените стандартните функции, които използвате в момента за алокиране на памет, така да с други, които ще проверяват всеки път информацията, която вие ще зарежете в паметта и ще защитават тази памет след вас. Това ви обяснява, не? Изнасяте сложността вие да си променяте, примерно съвсем по теми, да си правите защитата на паметта вие и изнасяте в една библиотека, която на практика, ако заредите преди вашата програма, на практика няма нужда да си променяте за програмата изведнъж, програмата е стара си кръв. Само че очевидно пак перформанса си е проблем. Всичко с хипа е перформанс проблем. Всичко. Там, каквото и да бавате, перформанса бавате. Тук е някакви въпроси за хипа. Следващото нещо са arithmetical overflows. Arithmetical overflows, аз предния път ви казвам за integer overflow. Ние го съберем 2 и 2, всичко е окей. Ако доменината, която ги събираме, може да събере числото 4. Ама ако съберем 2 и 20 милиона, или 2 и 20 милиарда, по-скоро, и числото, доменината, която ги събираме, е 32-то число, веднъж нещата стават различни. Тук съм да направя много простичко. Имате сайт Signed Integer, който бе от 2 милиарда до, от минус 2 милиарда до 2 милиарда. Простичко. Съответно, казваме, че имаме Signed Integer M, а N, като N е равно на 12. А се контролира по някакъв начин от атакуващия. Взимаме тази стойност от клиента. Клиента, ние сме направили валидация, за да не ще стигнем след на нищо, и сме казали, че трябва да ни даде число. Никакъв проблем. Числото е 2 милиарда. Няма проблем. Сега, какво става, ако числото е по-голямо, тази част, сега забележете последната част тук, забележете последната част е там, и забележете това число. Какво ще стане с тази стойност M? Според вас. Какво число ще съберем там? Какво ще се получи? Минус 2 милиарда. Може ще равно на 2 милиарда. Така, това е максимума ни е 2 милиарда 647, не така. Вадим от това нещо 12, не така. Значи, тук това е числото, което получаваме 605, не така. Сега, ако добавим 12 с това число, по-голямо с едно даже от това число. Не, това е 36-то число. То тогава, ето е така в M, няма да получим 2 милиарда 648. Получим 0. Ако добавим с едно отгоре, с две отгоре, не с едно, получим минус едно. Независимост от сега, тук не е минус 1, извинявайте, ще получим минус 2 милиарда. То да, правило, да. Така, минус 2 милиарда. И така това тук ще си намаля. Малко къв проблема, но това е доста елка. Сега, ако приемем, че това е не е сайн, а е сайн тендичър, който е от 0 до 4 милиарда, и приемем, че това число е тук, е така, е просто от него. Числото А е, примерно е тази стойност. Добавяме към нея 12. Това, което ще получи, няма да бъде това през 12, ще бъде 12, защото 12. Каунтъра прав, ние добавяме, това е каунтъра. В момента, който добавим още нещо и брояча превърта, като на москвича на километража. Превърта сделката и дадам. Така, когато имаме signed integer, това отива в обратния обратния знак директно най-голямото число е намалял там. Когато ни е unsigned integer, тогава почваме от нулата нагоре. Това е идеята. И сега проблема на това е, повече хора изобщо се отсещат с проблема, който е свързан с това нещо. Те казват, ама какво е толкова едно число, нали? Какво толкова може да обърка?
Ами, ако приемем, че заплатата ми е 2000 лева, едно такова число, нали, би объркало много сериозно на вашата банкова сметка, когато видите там 12. Аз така ще подходя към този проблем. Фактът е, че не е такъв проблем. От гледна точка на сигурност, проблемът е по-тъп. Вие събирате две числа и резултатът от тия две числа го използвате, за да проверите дали съответния юзър има права да прави да бъде администратор, да бъде примерно едитор или да бъде точно, където няма никакви права. Базирано на това число. И сега представете се, че вие имате контрол върху това и това, което ви трябва да получите е 0. Сега разбирате ли къде идва проблема с тази атака? Integer overflow е едно от най-underrated нещата, които ще видите като атаки. Underrated, защото хората не го разбират. Те ползват число, за да верифайват, нали, дали човека има съответните привилегии. Обаче някъде са направили тази група постъпка да дадат възможност на такива стир да промени това число. Така, това важи, integer overflow важат и за някои скриптови езици. Не важи само за компилираните езици. Тоест този проблем съществува и в други езици и не, се учуи такви неща могат да не се случат. PHP е изненадващо добър в това отношение. Той просто заделя повече паметта си за числото и става по-голямо. По-старите версии на Python не правиха така. По-новите версии на Python се справят с това нещо. Първо обаче мисля, че не се справя изобщо с това нещо, това е RAF. Разни такива неща, тия специално за съответните програмни езици ще ги провери до всеки един тип от тия атаки, ще ви го покажем където го има, направо с код да го видим. Сега, следващото нещо интересно е с FOLD. FOLD, DOUBLE и така нататък. Тези стори типове, които са нали, на число с това ще запретая. Ако приемем, че имаме от минус 127 до 127 числото и пълно примерно 3 нули като точност, след някаква причина, то тоя фолд в паметта имаме един бит за знакане. Имаме един бит, който ни е заделен за да разделим числата след запетаята. Слабата и запетаята. И съответно, ако се абстрахираме от проблема с точността, който може да се появи, единственият проблем от гледна точка на сигурност е overflow на акаунта. Ако ние добавим, примерно, ако е до 127, ние му добавим 1 и той ще стане минус 127. Веднага. Това е проблем също. И последното нещо е underflow. Underflow идеята е много тъпа. Имате число, което е много по-малко от минималното възможно число за слагане в съответния ви type за плаваща запетая. Съответния ви floating point type. Представете си, че floating point type на минималното му число е минус 127 и вие му шибвате число минус 5000. Директно му взета. В началото още при взимането на инпута от клиента, вие директно му слагате тази част. Веднага още с инициализацията на инпута, т.е. когато сте му дали първата стойност, той вече е underflow, се нарича това, което е от долната страна. Отгоре, когато сме на 127 бани плюс 12, той ще стане от плюсово число, обратно от минусово число. Сега ние от най-малкото има възможно число и заднъж го правим обратно, това става от плюсово число. Точно защото ние се опитваме на един отрицателно число да дадем, то не го закръгля. Но няма такава логика в самия тип. Просто това число се обръща на обратно и се смята като все едно сте добавили плюсовото число. Така, Arithmetic Overflows, специално за си има една книжка CNC Coding Standard, мисля, беше се казва, показва ги на петната лекция с
книгите. Там има едно нещо, което се нарича Intrinsic C, това е рецепта. Там показвам как не трябва да правите нещата. Там показвам как трябва да верифайвате големината на стойностите, които вкарвате в преди да смятате Integer, signed integer и така нататък. Също и направим една много готина табличка, която ви казва, когато ползвате кои оператори, това нещо overflow за Integer е възможен кейс. И там, казвам плюс, минус, не ги помня всичките, но имате една табличка, 6-7 бяха, които са възможни. Така, рече пейпър, който казва, че може да се намери начин вие винаги да се защитите от integer overflow-и, като идеята му е последното самия пейпър, където съм следил софтуер, който го лървате с вашия application и то ви казва къде имате integer overflow или поне потенциален integer overflow. Никой не съм ползвал, но изглежда като смислено нещо да ползваме. Така, а не, аз предпочитам този момент. Така, off by one са най-готвените методи да се застрелиш крака. Принципът е много простичен. Имате един масив, който е от колко стойности? Това е разговаря на въпроса, защо имаме off-by-one. Тога, обяснявам, имаме 4 стойности. Сега, приемаме, че това тук е оператор, ще го заместим с това или с това нещо. Ако ни е по-малко, то тогава, когато и стигне 4, от 0 до 4, ние ще приключим. Е така. Сега, какво ще се получи, ако ни е по-малко да дава? Аз и примерно съм бъркал, просто ако някой се усети да каже. Така, какво се получи, ако слоем по-малко и равно? Ами ще продължим до 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Което са общо 6 цифри. Не така. Сега, примерно объркам, защото тук трябва да пише 5. Защото иначе имаме all by one още в началото. Но като съм го писал сутринта, така се получи. Така, това ще го променя, ще го направя. Да, и въпросът тук е много прост, а хората не са свикнали да бъдат от 0. И докато не се научим, че трябва да се бъдат от 0, не както ще, и аз човек, ето още имам опит, да съм направил грешката, като съм писал сутринта това нещо. Това се случва много често и хората не си отправят, дават си повече, отколкото трябва. Другия проблем е, че тук имаше 4-5, колко е от 0, тук не беше от 0. Тия неща са проблеми, особено пишете с повече програмни езици. Тогава този кейс е много чест и all-by-one го имате във всички програмни езици, без изключение. Няма значение на какъв програмни език пишете. Това да объркате, дали ще сложите по-малко или по-малко или равно, е много честа грешка. Много. Всеки е правил. Да объркате това с бройките също. Всеки го прави. Така, и ето и тук е много интересна задачка. Колко стълба ни трябва, за да вържим този кабел? Колко? 10. Добре, блин. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 11. Стандартната грешка отново се повтаря. Значи има 10 елемента, обаче тия 10 елемента са с едно левия стълб. Никой не смята последния. Това е задача, както виждате, се нарича задача за стълбовете с новоградата. Редовен проблем да не приближ правилната бройка, съответно не си сетиш в цикъла колко докъде трябва да видиш. В цикъла, масива да заделиш. Двата варианта на all-by-one са едно
да масива ви да е по-малък от това, което вие сте решили да обхождате. Втория вариант е вие да сте се объркали със знака в обхождането, или вие да сте сложили правилната цифра, обаче за да тъпя знак, това, което е по-малко или равно, да ви се измести с плюс още един стълб нататък. Това кейс е също супер досаден. И двата кейса, ето е тая картинка, съвсем лесно показва и трябва да си я припомняте всеки път, като го пишете това нещо. Така. Имате кейс, в който вие казвате, аз ще защитя стека. Ще защитя? Да. Какво не си да се експлойтне това? Как може да се експлойтне? Ами, идеята е, че ти ако можеш да запишеш на следващия адрес след края на масива, и това е, никой не ти казва колко, никой не ограничава колко точно трябваш. И тези данни, които ти записваш там, извинявам се, мисля, че очевидно, тези данни, които записваш в края след този адрес, последния адрес на масива, се записват в следващата промена. Примерно, ако имаш 4 промени, локал промени, първата ти е един интегър, втората ти е някакъв чарпонта, третата ти е масива ти и четвъртата ти е друг интегър, който използваш, за да кажеш дали този юзер е аутентикейт или не. И сега, тъй като адреса на интегъра ще бъде веднага след последния адрес от масива, ти като си написал на следващия адрес от масива, на практика какво се получава, ти си подменил стойността на интегъра и само тя да видиш коя стойност трябва и вече ставаш изведнъж от unauthenticated като authenticated, човека с парите. Ето това е много ползва пример за експлойт. По принцип има още по-неприятна ситуация, защото ти можеш да продължиш и да подмениш още информация в самата функция надолу, именно ръка на днес и така нататък. Пак ще направиш стакъл в фолд, по този начин мога да направиш. Готовото в този случай на този стакъл в фолд, че всичко ти е подаден, ти няма да търсиш адреса. Те са подадени, защото сте локал там. И тя са подадени един след друг. Ако успеем да го вкараш, за мен онлайн е много по-неприятен, отколкото стандартната стака в фолд. Така по простата причина, че ние ти трябва да намериш на кой адрес да си хвърлиш информацията. Докато при тая, ти просто казваш следващия. И ако следващата променлива е нещо, което ти трябва и е стойностно за тебе, в случая на integer за authenticated, not authenticated, перфектно, няма да знам какво мислиш. Така, други въпроси? Добре, какво става, когато решим да защитим стека с non-executable memory? Славаме бита, но всичката памет от стека. Ние не можем по никакъв начин, ние ще не съпнем там бита, обаче не можем да я екзекютнем там. Повече кой е казал, това прави, може да е експлойтен, няма проблем, стека е чист, всичко 6. Да, но нямате програма, която да използва стандартната си библиотека. Стандартната си библиотека в себе си съдържа доста функции. Една от които е много красива, казва се anonym. Използва се за изтриване на файл. Тази функция ще бъде на определен адрес, релативен на първия адрес, с който ви е даден на вашата програма. Отстояние, мога да го кажем тесно. И ние единственото нещо, което трябва да направим, е нещо да насочим ретът на адреса да отиде към нашия payload, е да пренасочим ретът на адреса да отиде към link и да се поставим просто като параметри на link да можем да кладем нещо, което ние сме контролирали. Данните, които ние сме контролирали. Тоест, мълна екзекюта в бита, върши работа, очевидно, до момента, в който не се сетим за тия проблеми. Тези проблеми излязоха наяве 2011 година. Това е скоро. Не е нещо много старо. И тези проблеми все още се намират подобни в функциите, стандартните функции в си библиотека. И ако стандартната си библиотека е нещо, което повечето хора, като на идеята и хората, които работят в
искат да секюрнат много, трябва да помислите внимателно, ако вашия апликейшън не има към чужди библиотеки. Мислите ли, че те наистина са секюрнати така, както са секюрнати NPC и много OpenSSL, например? Въпреки, че OpenSSL миналата година се доказва много мъжката, нали, 5-6 пъти, колко е NSQL. Помислете се сега за една библиотека на тип MySQL, който там ръката едва на работи, пък камери да е SQL. Като погледнем така нещата, се оказва, че атаката с Protection с Modern Executable от мемната на стека изведнъж става totally useless. Защото ние все може да намерим някакъв друг изход от тази ситуация и да атакуваме application. Което е много готин. От тук нататък продължаваме с... освен Link, принципно Printf беше първото нещо, което се кърна хората, защото Printf е перфектното нещо за формат стринга, за което, за съжаление, не съм готов да ви извадя, не съм направил някакво слайдо на формат стринга. Но следващия път ще покажа. Следващото нещо, за което трябва да се говорим, е input validation. Това е проблема. Значи, тези неща с буферовете нямаше да се случат, ако програмиста, който беше писал програмата, беше проверил импута дали е нещо, което той очаква първо и второ, дали е в граница. Ако той беше проверил импута дали е в граница. Сега, проблема с импута, ще го обсъдим след мъничко, първо ще разгледаме environment. Environment е нещо много странно. Всеки процес, когато се стартира, за него се заделя една памет, в която shell, който го е стартирал, зарежда някакви промени с някакви стойности. В Linux това нещо е, примерно, пише ли shell, обикновено bin.sh или bin.bash, пише ли home директорията. Обикновено това е home username, която е променилата home. И освен това може да имате примерно променилата user, която ви казва вашия username. И сега представете си, че решавате за някаква изключително груба причина. Сте решили да използвате environment променила, за да верифицирате този юзър, този. На този environment всеки един процес може да се отменя. И аз преди да стъпя на вашия процес, мога да променя тази стойност. Примерно, променявате юзър, мога да напиша root. Root е администратор на Linux Unix машина. Съответно, аз записвам там root, стъпя на вашата тъпа програма и тя се оказва, оп, да, но ти предлеги да правиш какво си искаш. Защото аз проверявам юзъра чрез environment променя. Сега, това нещо, да кажем, е глупа кейс, не е много рядко се случва и трябва да сте много тъпи да го правите такова нещо. Обаче, се случва. Така, това е един вариант. Втория вариант е, използвате тази променлива, за да дефинирате, примерно, една много интересна променлива е пътя. Пътя до команди, които, когато зададете една команда на командния ред, ако ние не зададете спълен път, shell-а ви взима от environment-а тази променлива на path и разделя там тази два точи, взима всяка една директория по-отделно и проверява в тази директория има ли тази команда, която ви подава. Сега обаче същото нещо се използва и от exec-верниста беше в вашата програма. Ако вие не сте си написали сами пътя, то вашата програма взима environment променливата path и във всяка една директорика там проверява дали има тази програма. Аз сега представя, че тази вашата програма сте направили set и труд, което означава, че всеки път, когато я стартира, независимо който я стартира в машината, тя става администратор. И като такъв, вашата програма трябва да изпълни командата на PIN. И първото нещо в пътя не е директорията BIN, където ще намира PIN, а е ваша home директория, в която има специално направена PIN команда, която мислята е PIN, изпълнява BIN BASH и ви стартира shell, който вече е с лутските.
Това е много интересен кейс, в който хората изобщо се замислят и казват, давай няма проблем. Аз не нищо не ползвам тревара. На практика, вие наистина нищо не ползвате тревара. Точно това е проблема. Вие не сте се погрижили да почистите тревара от планета, които са сложили там другите права. Значи, вие ако не знаете в ползвате, не те стрете си сам, че отвън тая врата има опасено. Аз с затворено, че отворя вратата и вляза тая опасено, малко ще ми такова, не е най-хубавото усещане. Още по-неприятно ще бъде, ако там има един трап 10 метра. Отваря вратата, пуф. Абсолютно също нещо се получава с това, че хората, които са писали това application, не са си санитайзнали environment, да се почистят пафа. Така, освен това нещо, имате друг случай, в който използвате environment manager и тая environment manager, трябва да вземате функцията GTM. И тя трябва да тъдне информацията към някаква ваша команда. Тая ваша команда, вие след това не проверявате колко е записала от environment, колко е голяма тая стойност и директно записвате, копирате информацията от там в втора команда. Къде това копиране правите някакъв буфер overflow и я крашите програмата, я правите истински буфер с take overflow и замина. Беше набавено от момента на толкова безобидно нещо, стана стекова в фото. Разбирате ли за какво говоря? Environment-то се оказва изключително опасно нещо. Никога не можем да го се доверяваме. Абсолютно никога. Environment-то е нещо, което потребителите могат да контролират. И някои хора казват, е хубаво, но то аз това не е да пиша това през web сървъра, не е за web сървъра, аз нямам environment. Не е вярно. Environment-то е всичките хедери, които юзерът ви е подал тези HTTP протокола на web сервера. Тези неща се подават като environment manager на вашата CGI, независимо дали това е Perl, Python, Ruby, PHP и така нататък. Подават се като environment manager. Оба. Тези неща не са верифайници. Ако искате да ги използвате, трябва да бъде и верифайници. Така, следващото нещо, което миналата година много ми трябва. Ето е това си какво се реши от шок, какво кръстиха. Идеята е много просто. Баш шелър. Това е много просто хубаво нещо, което ние използваме. Има една много готина функционалност, с която вие можете да експортнете функция в една работа. Тая функция да прекратите, знам точка и запитая, след това да си попишете какъв си сте код. И след като екситне функцията, ваша ще изпълни всичкия код. Без абсолютно никакъв. Готовото в тази ситуация е, че единственото, което трябва е да имате ваш отдолу. И какво се получава? Някои хора казват, ами те, моите web application не са потребни. Да, но вашите web application са стартирани първо с bin bash, interval user bin php, примерно, index php. Бин бача в началото почва да той проблем е и той да прави добър сентейшън на environment си, точно такъв му е проблем. И колко това нещо афектира всички, но това първо афектира целия интернет, защото бин бач има навсякъде, буквално навсякъде. Освен това, но неприятното нещо е, че бач на практика го има на много рутери, свичове, такива хардвер девайси, които вече са out of support, т.е. за тях никога няма да излезе апгрейд. Абсолютно същото нещо лежи за OpenSSL с хардвер. За тези девайси те имат OpenSSL, но продължат първо да не ставят версия на OpenSSL протокола, второ никога няма да апгрейдна, защото няма много фърмер с тях. В тази ситуация това вече нещо става още по-дално гадно, защото това е някакъв environment съкратенчен проблем на баш. Нето се го оставили с години, никой нищо не е казал. Подобно на пъдъл имало е фикс и те се махнали. Някакви безумни такива неща се очават. И хубаво, но сега вече това софтуер е толкова разпространен, че апгрейдът му не отнема един ден. Апгрейдът му отнема години, като изчезнат тия девайси, които са ръвали това на този софтуер.
Това е много голям проблем с точно този тип атаки. И следващото интересно нещо, което е свързано по-скоро с линкъра, не толкова с environment, но все пак да го обясня. Защото се използвате тия environment промени, когато се стартира програмата, ако програмата ви използва shared библиотеки, тук говорим за C++ програми, които са компилирани, или то всичко на практика е някаква компилирана бинарка, която използва shared библиотека. Не говорим за скриптови езици, за тези. Примерно, ако говорим за скриптов език, това е за интерпретатора на скриптови език. Такие са къв е? LD Library Path и LD Payload са... Library Path е пафа, който вие давате на линкъра, къде да търси своя библиотека. Вие ако му кажете, търся липси библиотека, само че търся тази библиотека първо в моята директория. И в моята директория аз съм си направил едно липси. Нека да е почти същото като другото липси, само нека от определени функции, да кажем printf или open или каквато да е някаква функция, дето със сигурност ще има на вашия application, вече не прави това, което вие си мислите, но това е линбаш. Тоест, какво се случва? Линкъра, когато ви стартира, на която зарежда динамиката, той зарежда динамиката, след това вижда, че за тази динамика трябва да се зарежда тия библиотеки, зарежда един обект, т.е. той го прави на облака. Вижда първо, че имате тия библиотеки, имате нужда от тия библиотеки, намира къде се намират тия библиотеки, зарежда ги в паметта и взима техните адреси. След това взема вашата динамика, зарежда и нея в паметта и дава адресите, които са на където се намират функциите от тези библиотеки. И тогава, на практика с фолт и липсито, което аз съм си променил, изведнъж се оказва, че аз не ползвам баш същия опен, не си мисля, че ползвам. Разбирате ли? И това нещо беше за абсолютно всички. Това е слабо е пафа. Втория кейс е с LDPload. LDPload е една функционалност на линкъра, с която ако ваша динамика е компилирана по определен начин, тя ще даде възможност да изпълнявате LDLibrary Path да зарежете. LDPload казва на линкъра, преди да заредиш тази динамика, задължително ми зареди тази библиотека. Моята библиотека може да се казва на пешо точка или няма никакъв проблем. Този лип ще се зареди задължително преди бината. Обаче, ще зареди след като да библиотеки са заредени. Съответно, аз мога да пренапиша дадена функция отново, по абсолютно същия начин. Оба вече не е оба. Същия кейс. Там, че тия двете са environment променили, които афектират линка в случая. Не са таки директно свързани с вашия application. После вашия application страда. И вие в общи линии тук няма какво да направите, освен да се надявате, че никъде ще бъде добре или че вашата динамика, която сте компилирали, вие сте и казали, че не може да се използва това нещо и не може да се използва това нещо, когато се стартира вашия application. Така, тук единственият начин да се защитите от такова environment е сериозно да помислите каква част от environment наистина ви трябва и този environment да се направите сами за вашия application. Това важи за абсолютно всички програмни езици. Няма значение кой е програмни език. Дали ще пишете на JavaScript, дали ще пишете на Java, дали ще пишете на PHP или на Ruby или на C. Няма абсолютно никакво значение. Environment е нещо, което вие трябва да контролирате. В случаите, когато пишем примерно на C, е хубаво да стартираме да си направим нов clean environment, който няма нищо. Най-clean environment е портала на environment директно към нула. Няма никакъв environment. Това е най-чист environment. Ако ви трябва нещо допълнително, не трябва път, трябва ви end-writer path, трябва ви user shell, нещо друго, вие си го слагате. Вие се грижите, вие да го сложите там. Не взимате нищо от юзера. Вие си намирате друг вариант, който да вземете тази информация и да се зашиете в environment. След това, вече вие знаете, че това е вашия environment. Ако говорим за някой скриптов език, това обикновено ви е environment, env или environment, хеш или масива ви, който вие трябва да се зачистите. Обикновено, т.е. асайнвате на база на сиф или база хеш,
и всичко е 6. Но там нататък добавя. Тъй като все пак някои хора биха искали да използват нещо от стария environment, предпоръчителният начин това нещо да се случи е да вземете стария environment, преди да моделите текущия environment, да го вземете и да си окупирате някакъв друг реферон, друг хеш, масив и така нататък, и после да си купирате съответните неща от стария environment в новия environment, като при купирането проверявате какво точно купирате, колко купирате, къде го слагате. Тия неща. И по този начин си гарантирате, че този input, който вие слагате на тапка, е нещо, което вие сте верифайнали по някакъв строго верен начин за вас. Аз знам, че ще споменете и какво така. Така, не, защото всеки environment е нещо, което се унаследява от всеки един процес. Всеки път, когато форкне нов процес, environment на бащата се унаследява от environment, става environment и на началото. Докато контейнерите не се ли изпраца с толкова мега до някъде? Този начин, защото... Контейнер технологията са нещо различно. Докера като цяло е написан къдърно в това отношение и той си нулира environment и ти слага минимум environment. Ти в докер конфигурацията може да си напишеш какъв environment искаш да имаш за всеки един контейнер. Но това важи за RxE, това важи, ако сам си направиш контейнера. Същото нещо обаче важи и за всеки един апликейшън, който форкне. В момента, в който форкнеш или екзекнеш, ти ще наследиш environment от предния процес и ти трябва да се погрижиш, не да го почистиш. Това е нещо, което Docker прави. И е, си прави и нататък. Това е правилният начин. Това е добър код, към който трябва да гледаме. Това е добър тренд за как трябва да се прави. Проблема с environment е по принцип проблема в Linux Unix е, че много неща се унаследяват от бащата. Много неща, за които вие няма да помислите в началото. Като стигнем за лекцията за Unix Security, там ще ви разказвам какви противники за глупости. Ще видите за какво става въпрос от една точка на сигурност. Там ще ви покажа как се прави сигурно, за да сте сигурни, че това нещо ще работи. И аз ще ви дам примера на теория, само това нещо, ако направите, би следвало да сте ултра секюр. Сега, аз съм сигурен, че има някакъв начин това нещо да се заобиколи с теста. Не съм убеден, че има шанса ние да напишем нещо, което утре няма да бъде инсекюр. Такова нещо не може да очаква. Обаче може да направим поне нужно. Не е доста да кажем, ами той има вайлно, всякакво на който пречи. Това е подхода на повечето програмисти, с които аз съм работил. И то там го има. Защо да го припомня? Защо ли? Environment е може би номер 2 като проблем, който ние срещаме в shared hosting-а. Т.е. web application-та не може да е бава през environment. Това е втория най-хостер. Какво? Номер 2 импута. Да, номер едно е Input Validation, но няма. Не, следващата стъпка. Айде да направим 5 минути почивка и да продължим след това. Само това е, че ще има шоково и възможност.